Гигантски геймърски компютър дойде при нас за пълна профилактика, разглабяне, почистване, преинсталация. Между другото искам да видите кутията, седнал съм на нормален стол на бюро и тя се извисява над главата ми. Брутално чудовище на Cougar, огромна кутия. Изобщо няма да се мотам, тук ни чакат прехвърляне на файлове, разглабяне, сглабяне, кейбъл менеджмент, преинсталация, изобщо голяма мък. Айде, идвайте с мен. Стандартна визуална инспекция и още отвън си личи, че компютърът е прекарал поне година и половина в работа без поддръжка. Това се потвърди от думите на клиента, който ни спомена, че последно е правил профилактика преди 2 години и половина. Вътре нещата не са по-различни. Прах акумулиран с месеци, който е натрупан като зимен сняг по перките на всички вентилатори, но най-вече по охладителя. Не е ясно какво прави това радиаторче там, но пък си лежеше и то полегнало кротко в прахта. Положението около и под захранването също не е цветущо, а това е една от основните причини за повреда именно на този компонент. Термопаста йод, но е време вече за резултатите. Корпусът бе разглобен и изчистен, а трикът при тази кутия са множеството пластмасови модули и филтри. Тук може да видите, че не просто чистим, а наблягаме и на детайлите. След около 2 часа чувъркане, разглобяване и сглабяне, компютъра вече свети, всичко е почистено и сменено и е време да му мяткаме операционната система. Както се казва, за къде без нея. Ако и вашето устройство има необходимост от сервизно обслужване, просто ни потърсете. Телефоните и цялата необходима информация може да намерите както в описанието на това видео, така и във всичките ни социални мрежи, абсолютно навсякъде е написано. За цялата страна работиме с иконата, за хората от Пловдив намираме се в жилищен квартал Кючук, Париж, улица Братя Бъкстон 10. Бъдете здрави и до скоро!